Приятели на Калта България, аз съм Калян и време да започна първия клип на моя канал и той ще бъде на Майнкрафт. Както виждате, спаваме тук. Ето това. Ето този остров. Има кокошко. Това да си настроя Split Controls. Защото така ми е по-удобно и да изглежда, нали, ме разбирате. Извинете за малкото забавяне. Бъгна се нещо. Ето. Далавера. Touch. Ето. Split Controls. Общото, дайте да започваме. Както виждате, спаваме тук куричката. Това е първи клип. Не знам дали ще ми хареса. Не искам две гледания, за да снимам на още епизод на Майнкрафт и на други игри. Приключва около 15 минути, но и не повече, защото мога да качвам само толкова. Извинете. Чакай да се направя workbench и crafting table. И една кирка. Реших, че ще ви е забавно. Текстчър пака, който използвам, е Fateful се нарича. Ще ви го напиша в описанието, откъде може да го намерите. Така искам малко да покупая за камъни и за кобъл. О! Намерих желязна руда. Това е още малко камъни и ще... И така, мисля, че няма да ви тревожи. Малко лаги, извинете, че не го прецених, че лаги така гадно. Гадно. Хайде да продължим някъде. При това така спрях го малко да пауза, понеже трябваше да нещо да направя, да се облекна по-хубаво. Видя кокошка. Кокошчице. Пешо, кокошката. Това Пешо. Дай бровка. Бровка ти взе спит. Пешо кокошката. Допил в България. Че по дърво спирка.
Кажете ми, това изобщо е нормално ли? Понеже е малко, трябва ви да съм. Първо за къща. То първи епизод ще е някаква дупчица. Вече трябва да лаги. Не, почта пак. Пак почта да лаги. Няма как да лаги. Се чудят тук има ли Water Temple. Воден храм, не? Тук мизата, това ще не е никаква. Има. Ще има в минута. Дай да погледам малко. Най-ценно нещо. Интересно, въглища. Хюмор. Вика този. И сега дай да видим въглища. Хюмора. Всичко се навънява. Ето. Нека да. Извинете, че лаги. Просто и така е. Просто не искам така да го възприемате, че съм скучен. Ще ви се моля. Дай тук направим същото. Тук на дупката. Нали да... няма желязо. Това няма все. Което е още по-гадно. Особено, че няма желязо, но това е малко. Някаква мина по-надолу. Дай да излезе. Работната маса. Мисля да снимам още малко, да видите как разширявам дупчицата или бъдещия ми дом. Клашарството. Чуйте да проверя нещо. Бързо ще се свика. И чакайте, извинете, че ще използвам команда още първи епизод, но още не искам малко да се поразви и после ще започна. Нож. Командата сигурно сте чували timeset day или timeset to no, но тук не приема.
crafting table, просто оттам с такъв смях. Дайте малко да поразширя. Между другото, Texture Pack, който използвам, Fateful HD или просто Fateful Link, не Link, той е просто един от най-реквестваните и на мен много ми харесва. Лично на мен много ми харесва този Texture Pack. Много хора викат, че е секси. Извинете, просто аз така употребявам те какво са казали. Че секси. Не ме разбирате. Естествено, че да. Не. Не. Няма да е така. Опа! Не, аз не искам тук. Сложим две равнопосочни, тук отстрани. Супер каричка. Трава. Му-леле. Му-леля. Кирка тук ще я запазя. Хайде де! Втолаки. Това е причината много да не играя Майнкрафт. Това, че лаги доста. Ами, приятели, това мисля за този епизод. Надявам се да ви харесва. И ако така, абонирайте се за още Майнкрафт, предстои още клипове. Предложете като моите приятели ми предлагат GTA San Andreas, Clash Royale. Ще има FNAF, Slender и IC и други тем подобни игри. И както казах, на клипа ви е харесал, абонирайте се и ще се видим в следващия епизод. Чао!